Завета на цветните лъчи на светлината е издаден през 1912 година, придворна печатница София, а е написан от учителя в село Арбанасив, специално закупена къща за това негово дело. Книгата Завета на цветните лъчи на светлината се отпечатва в придворната печатница с тираж 500 екземпляра. Информацията от фактурата за заплащането на екземплярите и кожената подвързия е описано в тази фактура, когато е намерена 1957 година по повод ревизията за братските книги и лични вещи на учителя. Книгата е луксозно издание с златни надписи и символи на корицата, позлатени златни ръбове. Ето златния варак и интересен форзац, като тук има инициали и кратко ФС, като се знае, че е собственост на Йовка Филипова Стоянова, която е живяла няколко къщи под къщата на сестра Павлина Даскалова, дългогодишен ръководител на Търновската братска група. Това се разбира от един ръкописен документ, където са изписани имена на ученици, получаващи книги от издателство Бяло братство, и на последния списък е изписано нейното име, като са означени годините 1970-73 година. В началото на списъка пише и ръководители на братски групи. Това ми навежда на мисълта, че тя може би през този период е била и ръководител на Търновската братска група. Тук също има инициалите изписани на сестра Йовка. И най-ценното от Завета, оригиналите от 1912 година, е когато е съпроводено с подписа на учителя. Той се намира равнопоставен между тази черта отгоре и отдолу. Следващите издания на Завета добавят и глава от Галатяните 5, 23, но по оригинал е само глава 5, 22 стих. Интересното на Търновския завет е, че тук е разгърнато съкръщението, дадено от учителя: вечно ще съм покорен раб на Господа Исуса Христа, Син Божий. Добавено е с цифра 14 година. И тук са обозначени знаци, които старите братя и сестри са го разчели на ватански език, че отговаря на надписа от Евангелието на Йоан, глава 5, 39 стих: изпитвайте писанията. Но и до ден днешен ватанската азбука е също енигма. Никой не знае всичките букви от тази азбука. И при анализ на символи се разчитат само няколко такива знака. Завета на цветните лъчи на светлината, оригинал от 1912 година, е съставен от 61 страници, в 3 дяла. В средата върви текста от Библия, Евангелие и Псалми. От едната страна се посочват друга информация. В този ъгъл се посочва точно откъде идва цитата. И всичките тези неща са публикувани на 61 страници, като страниците с духовете не са пагинирани. Тук някой си е направил собствена пагинация. Това е едно кратко наблюдение. Всеки дух не се поставя номер на страницата. Тази над 100 години книга е в много добро състояние, макар и подлепена и поунищожен текста в тази част, откъдето са цитирани текстовете от Библия, Евангелие и Псалми. Имаше и многоцветни лентички, които са в пълен разпад. Останала е само тази синя лента, когато се е чело и докъдето се е стигало. Така се е чела и Библията, се оставя тази лента, за да се покаже докъде се е чело текста. Ето и духът на мъдростта. Също не би трябвало да има пагинация, няма по оригинал. В много добро състояние е Завета.
12-та година, когато учителя раздава заветите, има спомени на ученици, които казват, че са си плащали завет с една златна жълтица. Пак от ревизията 1957 година това се установява в гърненце с 176 златни жълтици, поставени на планината Витоша в една морена и върната на народната власт. Т.е. народната власт е приватизирала тези монети, но така от тази честна ревизия ние разбираме, че 176 завета са били откупени с златна жълтица и съхранени до 1957 година. Тогава учителят е изисквал от всеки един ученик, на който се подписва със свещения си печат, подпис, да даде облог, че ще работи за Бога и ще е последователен ученик в школата. Идват и войните, всеки брат, който е участвал на фронта и му е бил даден такъв завет, го е пришивал в куртката си и гарантирал неговият живот. Всички са се върнали здрави от войната. Писането на завета на къщата на село Арбанаси е отнела доста физическа мощ от учителя и в спомени на търновска сестра се посочва, че последните дни тя го е взела на лозето си и се е грижила за неговото физическо здраве, тъй като духовете наистина, които не са имали желание да се напише този текст, са пречили на учителя физически и той е изнемощял. Това е само в един спомен посочен от книгата Учителя Бенса Дуно, направена 1995 година в 2 тома от сестра Павлина Даскалова, като съдържанието и материалите, които трябва да се събират, са направени от доктор Вергилий Кръстев, а сестра Павлина е събирала информация за учениците, които са били последователи на учителя от град Велико Търново, тяхни биографични данни, снимков материал. Така имаме снимки на много последователи и първите спиритични сеанси и квартири, където са се провеждали, а учителят е присъствал на някой от тях и така е успявал да прибере своите ученици в школата си. Юбилейната 2012 година по повод 100 години завета на цветните очи на светлината излиза този модел, като форзаца, както виждате, е съвсем различен. Тук съпоставяме двата вида. Оказва се, че 1912 година е имало издание с златен форзац. И такъв модел има в град Пловдив. През юбилейната година в Народна библиотека Петко Рачев Славейков направихме изложба на заветите от всички години, без 1947 година изданието, като са показани и проследени в годините как се издава тази книга, която търпи и промени в оформленията си. Което не е много здравословно. В един опис на сестра Павлина по повод годишнина на учителя е даден списък с лични вещи на учителя, които са предадени за тази изложба, и там е отразено, че търновската група е притежавала заветите на Елена и Константин Иларионови, но тези завети в момента ги няма. Има и още едно издание, което е с лилав цвят на корицата, но за него почти никакви данни нямаме, освен че се появява от юбилейната 2012 година. Екземплярите разбрахме, че са 500 от фактурата по време на
ревизията 1957 година, разбрахме, че 176 книги са закупени с златна паричка. В тази ревизия се описва, че са останали 150-160 книжки нераздадени. Остава риторичен въпрос, защо учителя до 1944 година не раздава оригинални завети, а бройката е доста голяма. Людмила Димитрова по повод 100 годишния юбилей на завета на цветните лъчи на светлината проследява 17 издания на български език през годините, както и издания на езиците английски, немски, испански, италиански, руски. За последните 12 години излизат още 3 издания на български език 2016, 2017 и 2023 година. Трябва много внимателно да се съхраняват тези свещени книги. Свещени, защото това е материализираната светлина в слово. Учителя не си поставя името за създател на текста, много разбираемо, защото това са текстове от Библията, Евангелията, псалмите. И такава една книга, оцеляла във времето, издадена от 1912 година, е ценна както за българското братство, така и въобще за братството по целия свят, тъй като знаем заветните думи на учителя, че всички ще се наложи да учат и да говорят на български език и да четат неговото слово на български език.